дошли на тази така очаквана среща с Бистра Le Chevalier, която Националната галерия реши да организира вместо финисаж на експозицията, точно 9 дни преди нейното приключване. Казвам се Яна Братанова, уредник в Националната галерия, куратор на изложбата Бистра Le Chevalier ретроспектива. В разговора бе обявено участието на директора на Националната галерия, госпожа Ярослава Борунова, която поради здравословни причини извинява своето отсъствие. Но бързам да представя участниците в разговора. Започвам с Бистра Le Chevalier. Очакваме Ирина Недева, надяваме се да дойде всеки момент, която е председател на Асоциацията на европейските журналисти в България и журналист, който следи, много добре познава и отразява участието на Бистра Le Chevalier, не само в страната, преди всичко извън нея. Извинете. Деница Бешлиева искам да ви представя, вдясно от мен, която всъщност е племеница на Бистра Le Chevalier. Тя ще ни помогне днес с превод от френски език, но и се надявам да сподели някой личен спомен или да отправи своя въпрос към Бистра. От френска страна сред нас е Йоахим Клием, който отговаря за визуалната комуникация на дарителския фонд Енсен Дезоден в Париж. От този фонд след малко искам да спомена специално Националната галерия получи много щедро дарение с едни от най-емблематичните творби на Бистра Le Chevalier. Благодарение на Йоахим, тази вечер ще видим и две кратки видеа. Първото е, може би забелязахте в предверието, точно на входа на самата изложба. Специално от днес ще се прожектират видеята Hands Have Dreams Too, видео на Бистра Le Chevalier под редакцията на Серж Мауро от 2000 година и видео към инсталацията и Space Dream, показана в Хирошима през 2014 година. Монтажът и реализацията са на Йоахим Клием. По време на разговора, тук сред нас е Ирина Баткова, ще видим нейния 12-минутен филм портрет за Бистра 2020 година, а в частта за Япония в разговора кратко видео от изложбата Бистра и Хорио в галерия 301 в Япония. Кобе, Япония. И говорейки за Бистра, няма как да не започнем разговора с свободата, която е първостепенен код в изкуството и всичко създадено от Бистра Le Chevalier е една много мощна машина за полет над ограниченията. И Бистра на свободата посвещавате едни от най-знаковите свои първи композиции, които публиката може да види и тук в Националната галерия. Но дори първата ви скулптурна творба Полет на птици от 1964 година, емблематичната серия от Прозорци, столовете... вашите болни столове от 70-те, всички те като израз на това непреодолимо желание да бъдете свободна. Бихте ли разказала повече за стремежа да бъдеш свободен, дори ако се озовеш лице в стая, единствено с запушени прозорци? Свободата е нещо, което не се усеща, когато го имаш. Ние имаме свобода, както имаме и въздуха и не знаеме, че дишаме. То си е съвсем нормално да дишаме, както би било нормално също да сме свободни. И усещаме, когато сме загубили свободата, когато някой отнеме. Когато ни отнемат свободата, тогава виждаме, че това огромно, много важно нещо за живота ни липсва. И тогава почваме да правим всичко, което можем, за да проникнем, да излезем. И така аз започнах с
прозорци, които започнах да ги режа, да ги горя, да ги чупа, за да излеза на свобода, да излеза в големото пространство в Вселената. И оттам след прозорците започват всичките други произведения, галактиките, черната дупка, черната материя и така нататък. И свободата винаги е с мен. И държа на нея. Хубаво. И те всъщност са спомен от материалният спомен от тези ваши пътувания. За материя? Да. Материята, да, това си е. Винаги търся нови материи, защото всяка материя има свой език. И всяка материя искам да ми каже, какво ще ми каже. И ако е докоснато, започвам да работя с нея и искам тя да говори и да си говорим и да творя с тази нова материя. Щом я изхарча, започвам да търся друга материя. Това беше следващият ми въпрос за материалите, защото вие наистина ползвате и промишлени, естествени материали за това общуване. Да, има най-различни. Има плат, с дърво, с изкуствен каучук, с бронз, с олово и ще дойде. Добре. За всякакви материали и така. Които винаги успявате да трансформирате всяка материя с много плавни преходи от обем към плоскост и обратно. С вашата вродена способност винаги за търсене на нови форми. Така че, да, за материите и материалите е много интересно. Искам да ви, не знам дали посетителите са запознати с дарението, да ви представя. Така. Това са прозорците. Ирина, здравейте! Много си извинявам, че се казвам. Започна. Ще поговорим за това дарение, което идва от дарителския фонд Енсен де Зудан. Това всъщност Бистра е най-ранния от емблематичната серия прозорци. Това е един от първите прозорци, които Алян купи от една галерия, в която го излага и още не се познавахме. Така се запознах всъщност с Алян Одан и след това той ми предложи да влезе в неговата галерия и така продължи нашето приятелство и работа съвместно. И това вече е доста отдавна. По време на официалното откриване на ретроспективната ви изложба на 16 юли господин Ален Оден обяви това наистина много щедро дарение. Този най-ранен прозорец от серията прозорци, блокиран прозорец, който виждаме на снимката в дясно, малко извинете, болните столове на голямо формат. Да, с столовете това беше една изложба при Ален Одан, беше скулптури, мебели на артисти. Мебели артисти, аз занесах тези два счупени стола. Счупени стола, но ги бех създравила както един счупен крак бинтова с гипс. Добре, преди разговора ни да продължи с Бистра, с нашите гости, предлагам да видим и филма на Ирина Баткова "Портрет на Бистра". Къде е тя? Но няма виждам. Да. Предназначението на изкуството е да провокира.
Съвременното постига това не само по линия на идеите, но и чрез смели експерименти с материалите, пространствата и начина на представяне. Бистра Le Chevalier от 30 години живее и работи в Париж. Залага на експеримента с материи и форми. Последната й самостоятелна изложба е в престижната галерия Яфро в Киото, Япония, през 2008 година. Не знам, идеите ми, не мога да кажа, понякога нещо съвсем случайно или бегло виждам някъде и след това то се трансформира и дори след това не знам откъде ми е дошла идеята. Тя ти трупаш, виждаш толкова много неща и да, то е като едно вътрешно огледало, и изведнъж след това се отразява. Изкуството измисля пространства. Любимото пространство на Бистра Le Chevalier са границите между реалните и нереалните измерения. Изкуството може да създава други пространства, главно с мисълта. Там, дето не можем да отидем реално, мисълта отива в безкрая. И оттам, може би, идва тази идея, тъй като много неща не мога да си ги обясня, защото познанията не ми стигат. Но там гледам всичко, което е астрономия, ме интересува много и непрекъснато следа. И това, което не разбирам, отива към въображението и там дори сънувам и след това правя. За Бистра най-вълнуващото е, че изкуството създава други пространства, главно с мисълта. Отключва светове, в които не можем да отидем реално. Една от последните й работи е именно такова пътуване. С помощта на огледала и светлина, тя събира различни измерения. С тази инсталация участва и в 4-то издание на конкурса "Награди за съвременно българско изкуство". Заглавието на тази инсталация да бъде "Иси от-ля". Изпитвах се да го превеждам на български и всъщност не е точно това, защото тук има 3 измерения в тази инсталация. Защото е дълбоко, да кажем ада, земята и небето. Но предпочитам това заглавие, което намерих след това ми подхожда по-добре, защото то е Вселената, космос. И огледалото специално не за първи път работя с огледало, вече съм правила и други инсталации с огледало, но тук това е вече друго, което вече с 3 измерения. 3 измерения Земята, дълбочините на Земята и необятната Вселена. Подсъзнание. Там то работи и всъщност много предпочитам да работя с подсъзнание. И когато нещо във връзка дори с някой ми задават ми въпроси и това, което е било подсъзнателно, съм го правила подсъзнателно, изведнъж то става съзнателно и вече не ми е интересно. Но главно ме интересува да може мисълта да лети. Да лети на всекъде. Музиката мисля, че е била винаги с мен, в мен от съвсем ранно детство. И тя продължава. Аз не мога да работя, ако няма една музика. Това ми дава някаква атмосфера, просто вече влизам в един друг обем,
друга атмосфера и съм вътре в тази атмосфера и съм някъде другаде. Това ми е абсолютно необходимо. Музиката ми е просто част от нея. Аз често сменям материята, защото всяка материя помага, за да изразиш една идея. Доста дълго време работих с хартия. Хартията това е материя, която е временна, тя е има краткотраен живот, но е много хубава материя, за да изразиш една идея и също една форма, защото формите дава възможност за много различни форми. Правих също и книги. Това са книгите, че да ги ще извада две. Това са книги, обгорени книги, техниката, аз ги все пак обгарям в пламъци и след това ги бъдисвам. И след това давам формата. И тук е идеята, че искам да изгоря всичките лъжи, които са в книгите. Изненадата е много важна. И затова може би търся и различни, сменям материите, за да мога да имам някаква изненада, нещо, което не познавам, да се получи нещо друго, което ми е неизвестно. Да, много от нещата, от сериите, които съм направила, започнали след един сън. Защо? Да, сънувам нещо, то всъщност съна дава някаква посока, разбира се. И оттам вече почвам да работя и се получава. Това са форми, които идват, че са част от телото, човешкото тело. И с въображение всеки може да го чете както иска. Света идва от самата форма. Света идва от самата форма. Правя формата и след това някак тя ми подсказва какъв цвет трябва да бъде. Тук сме на Земята. Това е от дълбочините на морето. Това е от космоса. Това са клетките. Как започват да се множат. За мен най-непосредствена реакция има децата. Децата, защото те веднага реагират и те не питат какво е, защо е, какво си искала да кажа. Те си действат и всичко разбират. И за моите форми те моментално искат да се качват отгоре. И тази форма, поначало тя трябва да бъде закачена на тавана, тя виси. Тя е форма, тук има въжета, минават и тя виси. И те веднага искат, мислят, че това е люлка или не знам какво е в техното въображение, но искат моментално да се качват. Най-идиотската рецензия, която много нервира, те бяха два галериста, които един от тях ми каза: добре, вашите работи, за къде им са главите? И аз спрех да говоря и след това те искаха да им покажа други работи, аз не ги показвам. Моя главно желание това е да работя и да показвам. Искам моята работа да се види, защото моята работа не е един диалог, а тя е монолог. И това е
главно искам да мога да работя. Това ми е мотора. Верно, че има един момент, когато работа е свършена и ако продължиш да работиш, ще почнеш да развалиш. И това е един много такъв момент, много важен, кога трябва да спреш. Това е пак, това става интуитивно. Виждаш, че формата е свършена, не можеш нищо да прибавиш. Понякога има такъв момент, който казваш, може би това трябва да го направя, но дали да го направя или да го направя, може би да го направя, ще разваля и си казвам, добре, трябва все пак, ако не рискуваш, не можеш нищо да направиш. Трябва да има винаги риск. И тогава режа. Обикновено съм бърка. Всеки ден се съмнява. Ледут съм котидия. Че съм нула. Нула напълно неспособна. Всеки път на начало, всеки път съм нула. И всеки път след това съм доволна, но за кратко време. И след това, не е това. И отново. Борбата е... Това е положение. Сега, Бистра, ще си починеш малко от въпроси. Следващият ми е към Ирина Недева. Всъщност, то не е въпрос. Бих искала да я поканя да има впечатление или въпрос, който да отправи към Бистра. Може да. Нека да кажа, всъщност, защото всички сигурно се питат защо? Защо пък Ирина Недева, какво общо и откъде? Мога да разкажа една такава история. Как се появи Бистра в моя живот, моята среща с Бистра. Всъщност, много преди да чуя името ѝ, с френското произношение Бистра, Люшевалие, всъщност бях в досек, така се случи обстоятелства, бях в досек с едно розово особено същество, което знаех, че всъщност Бистра е неговата създателка. Това особено розово същество беше в хола на, може би, една от най-добрите ѝ приятелки в София, Антоанета Войникова. И си спомням, че както и сега във филма чухте това, как децата гледат тези предмети, за мен тогава беше ясно, че това е същество, което няма как да видя в където и да било на тази планета, на тази Земя. И обяснението беше, това е на Бистра, нали? Бистра му е майката. И това, че Бистра му е майката, ми беше останало в съзнанието. Когато вече влязох в журналистиката, все още страдах от някакви илюзии, това е началото на 90-те години, че най-престижното нещо в журналистиката е тази част от журналистиката, която се занимава с изкуство и с култура. Много бързо българския медиен пейзаж съсипа тази моя илюзия, но в тези 90-те години аз започнах много силно да се гордея от това, че съм имала досег с това розово същество. То беше керамика ли беше? Не. Какъв материал? Смола. Защото аз имах чувството, че е тежко. Може би просто нети не ми е давала да го дигна и е казвала не го пипа и не се качваш на него. Нещо такова. Но вече в средата на 90-те години изпитвах страшна гордост, че ето сега аз мога да направя интервю с Бистра Люшевалие, да й задам някакви въпроси.
да поиграя с думите и да я питам, примерно, distraction от attraction ли идва или от distraction, и тя да ме шашне с някакъв свой отговор. И така. Така изглеждаше срещата ми с Бистра. Първо, без да си давам сметка за човека зад творението, след което с този шамар от реалността, че Боже, какъв човек и какъв досек с такъв човек и какво изумително нещо е, нали, този шанс. След това едно успокояване в времето, страшно много разговори покрай Антоанета. И всъщност аз много бих искала в един момент да прочета един много кратък текст от Антоанета Войникова на тема прозорци. Но Бистра да каже кога. Сега, може би веднага. Сега ли? Прозорецът. Текстът е на Антоанета Войникова. Писан е на френски. Преводачът Тони Николов беше абсолютно убеден, че няма как човек, който е учил френски в България, да пише по такъв начин. И един от въпросите ми всъщност към Бистра е: някой помага ли на Антоанета за този текст на френски? Данила, дъщеря й. Данила Стоянова. Да. Прозорецът. Ако трябва да обобщя в едно изречение философията на Бистра, бих казала: в началото беше прозорецът. И това е вярно, колкото и на пръв поглед да е трудно да се оценят всички значения и истини, съдържащи се в тази парадоксална фраза, приложима както за човешкия живот, така и за творческия път на артиста. В един момент, обременен с проблеми и драматични възможности, човекът прегражда пространството с прозорец. Не с стена и не с врата. Не по-малко значещи, но далеч по-праволинейни в присъствието си, а тъкмо с прозорец, който едновременно е стена и врата. И все пак нито стена, нито врата, а знак, метафизически превод на винаги таинствените отношения между човека и пространството. Бистра има огромния талант да улавя и разгръща за нас тази тема, безкрайна тема в нейните вариации и дълбочина. Тя извлича от нея авангарден и епичен разказ, при това съвсем оригинален. Нейната скулптура е книга в черно и бяло, чието глави са метаморфози на темата, а страниците са нейните прозорци и картони. При това подходът е лек и ясен, въпреки сложността на внушенията. Далеч от прекомерностите на реализма и без твърде да се безпокои за обемите и цветовете, тя ни говори за основополагащи и универсални проблеми. Каква дързост и какъв талант, за да заложиш всичко на монохромията, която неспирно намира новите си въплъщения. От тези ясни, стегнати и дълбоко интелектуални творби се излъчва великолепна човешка топлота. Каква рафинирана, спонтанна и дискретна красота. Какво вътрешно равновесие зад автентичната искреност. Творби, които е необходимо да се осмислят в детайл, за да проникнеш в тях. Творби, които трябва да се съзерцават, за да откриеш стъпка по стъпка богатството им. Спомням си една сложна геометрична конструкция, представляваща птици, разлитащи се във всички посоки на пространството, която Бистра беше изваяла в периода преди прозорците. Сега ясно виждам предчувствието на художничката, вече предусещаща голямата тема, която съзрява в нея в търсене на пластичното си въплъщение. Бистра, трябва да кажа тук. Не, Антоанета Войникова в началото започва с Бистра на кирилица, а тук в този един момент, на финала, и мисля, че тя е човек на словото и има значение, минава на латиница. Бистра се намира сега в един от най-важните моменти на своето търсене. Край на текста и може би един въпрос всъщност кога е писала Антоанета този текст и какъв беше този най-важен момент на търсенето, за който тя говори на финала на текста.
Ние винаги с Антоанета винаги сме имали много дълги разговори с Антоанета и с нейната дъщеря. Почти цели нощи сме говорили. Сега кога е бил този разговор, не мога да дам дата, но те бяха винаги, щом идва тук в София или дори тя, понеже дълго време често идваше в Париж и сме говорили с часове, с нощи, да. Не мога да кажа кога е било това. Бистра в интервю, което даде за едно малко издание, предстоящо издание на Националната галерия, ти споменаваш за Антоанета Войникова, че тя е сред тези приятели твои, предимно писатели, които посещават твоето ателие в София, а сред тях и Васил Попов, Цветан Стоянов, Антоанета Войникова, Павел Веженов, Йордан Водичков, Георги Марков и други. Да, всичките писателите, аз бях в една много писателска среда и това се чувствах много добре сред тях и аз не говорех, но слушах. И всъщност, когато трябваше да се оженя за омъжа, за Жак де Рашеварие, Министерството на вътрешните работи ми отказа. И много пъти ми отказаха и нямам право да се оженя за чужденец. И тогава Павел Веженов и Камен Калчев, които бяха депутати тогава, отидаха в Министерството и тогава ми разрешиха и можах да се оженя. Да, може би сега звучи много странно и смешно, че за да се ожени за него и трябва да искаш разрешение от министър. Но така беше. А всъщност в този интелектуален кръг, който може би прилича на едно прочуто есе на Цветан Стоянов "Невидимия салон", имаше ли разделение на ролите? В смисъл, каза преди малко, че си мълчала. Думите какво значение имаха в сравнение с, примерно, визуалното, в което ти работеше и ти се потапеше? Чувстваше ли се част от този толкова литературен кръг? Аз имах чувството тогава, че съм в един друг университет и съм просто един ученик. И слушах много внимателно, дали тогава съм имала и визуални, не знам, възможно. Подсъзнанието работи винаги. Тези хора гледаха ли на себе си като на хора на някакъв остров на свобода в условията на затвор? Всъщност основно срещите са били в Бамбука, нали така? Тогава имаше един бар, който се казваше Бамбука и той беше до Народния театър. Да, там се вмъкъл. И там винаги имаше голямо събиране между те бяха там Цветан Стоянов, Васил Попов и други писатели и около тях се събираха много млади хора, които ги слушаха, а те, понеже говореха всички, говореха английски и можеха да четат американски автори, които не бяха тогава, не са превеждали и нямаше. И те разказаха и всички бяха много, младите слушаха и бяха много доволни да научат нещо, което те не можеха да достигнат до теб. Да, така беше. Но затова пък всичките тези хора бяха следени и слушани и послушвани, защото имаше винаги страх, че те имат някаква такава политика против комунизма, което всъщност не мисля, че го правят. Да. Те просто искаха това, което знаеха, да го предадат. Ако, например, направиш сравнение между тази атмосфера на ето този идеен кръг, интелектуален кръг от 60-те години в България с това, което след това и самата ти правиш в Париж с тези сбирки Distraction, има ли съществена разлика? Не, да, разликата
тия abstraction, които ти много обичаш. Аз главно през летото, защото имаме голема тераса, и кама или музикант, или поет, писател, художник. И те, този, който съм поканила, той кани негови приятели, аз също кана мой, и става една такава смесица между различни хора, които всъщност поначало не са се познавали. И големи срещи с много големи интереси и ставаше много добре. Но тук сега от известно време не съм го правила, но следващото лето ще го направя. И все пак, може би, пак да опитаме, може да има разлика в отговора. От attraction или от distraction, защото двете неща са... Едното е привличане, другото е разсейване. Акция на бистро. От action, всъщност. Още по-добре. Не е distraction. Не е от... Да. Не е distraction, а е action. Добре. Action. Тук бих искала да прекъснем за малко превода и да поканя Ирина Бешлиева да сподели своето впечатление или въпрос към Бистра. По-скоро впечатление. Първо благодаря, че сте всички тук. Благодаря на Националната галерия, че организира тази изложба, която аз продължавам да засвидетелствам колко според мен е важна за нейната работа. Защото това е една кулминация, ще има и още други, но много се радвам, че творчеството на Бистра в целия този обем е в България и в крайна сметка ние можем да се докоснем до него, да го се насладим. Това, което мога да кажа лично за себе си, говоря с много емоция, е, че Бистра ме въведе в изкуството. Много, как да кажа, естествено, не бе менторство, просто аз се потопих в периодите, в които живеех буквално при нея, покрай семейните ни динамики. И до ден днешен не мога да кажа, че съм критик или разбирам от изкуство, но това, което нейното творение ми даде като критерий, като усещане, е въздействието. Въздействието на нейните творби. Те провокират емоция. Или поне някаква реакция. Ще ви дам един пример. Една нейна инсталация ме съпътства в всички пространства, които съм обитавала, и професионалното пространство в кабинета ми. Нямаше човек, който за първ път влезе в това пространство и да не прекъсне между 5-та и 7-та минута професионалния разговор с въпрос: какво е това? И това мисля, че е много показателно за нейното изкуство. Може би то провокира пък детското останало в нас, защото всеки един, поне хората, които аз съм наблюдавала в досег с нейното изкуство, искат да го докоснат, искат да го... Привлечени са по някакво. Видяхме и в Япония как, нали, наистина искаш да го докоснеш, поне това е моето усещане. Да пипнеш и да усетиш. Пожелавам да продължава да твори и да ни радва, и да ни впечатлява, и да ни въздейства. Да, вярно, че аз във всички работи искам това, което е невидимо, както видимо, както е много материи, да, всъщност времето е невидимо. Но аз направих една работа, в която времето можеш да го пипнеш. Направих рисунки, които са музика, и направих рисунки, които са музика, и невидимото става видимо.
И много галактиките също те можеш само дори мъчно си ги въобразяваш, толкова са далечни, огромни, но ти направи видими, може да ги видиш, можеш дори да ги пипнеш. Черната материя, дето е невидимо, стана видимо. Може дори да се пошегуваш с времето, като го накараш с времето, това е сега стана с времето, защото на френски тази дума има две значения. Le temps suspendu е заглавието на тази работа, което suspendre на френски, знаят, suspendre има две значения. Да се спреш или да го увиснеш. И тук екрана думи, защото времето виси, защото аз съм го завързала на едно въже. Всъщност има и времето спира, както има поетка, който казва, защото е влюбен, иска времето да спре, да не се върви, за да спре този момент да държи дълго. Това са двете думи, една дума с две значения. При мене времето виси, което не вярвам, че времето не се е обидило, че съм се закачила на ново. Хубаво. И сега към друг скъп човек за Бистра Лешевелие, към Йоахим Глием. Бих искала да го попитам от кога датира тяхното познанство. И благодарение на Бистра Лешевелие, Йоахим, вие опознавате България и нейната родна София. И бих искала да чуем вашите впечатления от родното им място, Je vais parler un peu plus longuement pour Denis peut traduire. Ok. Moi, je connais Бистра depuis presque 20 ans. Познавам Бистра от повече от 20 години. Et ça a commencé, il y a 20 ans, je faisais des films vidéo, un peu dans ce genre-là, puis je suis arrivé tout frais à Paris. От това време аз правех видеа, подобни на това, което видяхте, и така пристигнах в Париж. Parce qu'on m'a dit, à Paris, il y a du travail. Защото ми казаха, че в Париж има работа. Et c'est vrai, il y a plus de travail qu'au bord de la mer, à Saint-Malo, où je vivais avant. И да, беше вярно, имаше повече работа, отколкото по крайбрежието Сан-Мало, където живеех до тогава. C'est qu'on m'a pas dit qu'il y a beaucoup plus de gens qui veulent avoir le même travail. Това обаче, което не ми споменаха, е, че има също и много конкуренция, много хора, които искат също да се занимават с подобна работа. Alors, quoi faire? Normalement, dans une situation comme ça, tu vas au bistrot du coin. И какво се прави човек, когато попадне в подобна ситуация? Отива в бистрото на кюшето. Et tu essaies de faire connaissance avec les gens du quartier. И се опитваш да се занимаваш с хората от квартала, с съседите от квартала. Et comme je vous dis, à Paris, il y avait beaucoup de gens qui voulaient faire la vidéo. Effectivement, j'ai rencontré un autre réalisateur vidéo qui voulait faire un film sur Бистра. И по този начин, да, имаше и много други подобни на мен хора, които искаха да се занимават да правят видеа. И така аз се запознах с един от тях, който специално си искаше да направи видео за Бистра. Бистра. Да, аз казвам, че всичките бистра са мои. Et bon, je disais, je peux faire les images et on est monté dans son appartement. Il y avait là une petite équipe. On a fait des images et je sentis la maison est bonne.
Et tu es resté? Да, и аз предложих да се заема с заснемането и така всъщност ние отидохме в нейния апартамент, в студиото й и там имаше вече малък екип. И аз се взех с реализацията, визуалната реализация на това видео, но веднага усетих, че атмосферата в тази къща е добра. Et je suis resté. И останах. À la suite de ça, Bistra m'a amené au Japon. Je suis allé avec elle au Japon. След това отидох с Бистра, тя ме заведе в Япония. Et à Sofia. И в София. Et moi, je trouvais Sofia bien. На мен София ми харесва. Oui, et je reviens toujours avec plaisir. Pourquoi je le trouve bien? Parce que j'ai rencontré des gens sympas. Irina, Denisa, Irina au fond, et la famille. Et l'accueil était pour moi beaucoup mieux que... Parce que moi je suis d'origine allemande. Защо ми харесва на първо място София? Защото тук съм се срещнала с прекрасни хора, които съм се запознала благодарение на Бистра, Ирина, фамилията на Бистра. И за мен специално, който съм с немски произход, намирам, че в България посрещането, средата, приемната среда е много по-топла и сърдечна. Oui, il était très bien l'accueil. J'ai rencontré des gens très sympas et qui m'ont avancé aussi un peu dans mon développement personnel. Хора, които много симпатични, сърдечни, които също така са ми помогнали в моето персонално израстване. Et là, je voulais parler de Mitko Kostanov. Бих искала да говоря за Митко Грозданов. Oui, qui m'a donné beaucoup de compréhension. Qu'est-ce que c'est un artiste, qu'est-ce que c'est l'art, etc. Който ми даде много ми помогна да разбера много неща в дълбочината, какво е изкуството, какво е един артист. Pour résumer, pour moi, c'était, oui, l'art se fait en bonne compagnie. В резюме, за мен изкуството се прави в добра компания. On travaille sérieux. Сериозна работа. Et on se prend pas forcément très au sérieux. И не трябва човек да се взема много на сериозно. Много благодарим. Йоахим спомена името на Димитър Грозданов. Аз също искам да го спомена, защото в България Бистра Душевле е поканена за първи път за участие в Международният фестивал за съвременно изкуство, процес и пространство в Балчик през 1998 година. Именно от неговият основател Димитър Грозданов. Той е и връзката Бистра с останалите колеги, с които в последствие работите в България. Той като покани да участвам в този фестивал. И по този начин аз започнах да идвам редовно в България и да правя изложби в галерии, в Роси, Мария Василева и главна пребитка за всичките тия. Много пъти съм участвала
неговите фестивали на много места. И това вече беше наистина винаги големи празници. Да, работехме и се веселехме. Хубаво, сред останалите професионалисти, критици, които пишат за вас Бистра, са, може би като първи ще спомена Ален Оден, Дени Каминат, Дора Валие, Жак Дюланвил, Мишен Пенсон и Себастиян Дубински. Искам да ги споделим, да ги споменем. И от дарителския фонд Енсен des Оден, Ален Оден е с нас днес, защото подготви няколко въпроса към теб, които мога да задам веднага. Първият е, Бистра, можеш ли да обясниш как в началото на артистичния си път преминаваш от фигуративната рисунка, обвързана с сюрреализма, към едно по-радикално творчество, отнесено към ready-made, с деструктивни и експресионистични намеси? Да, естествено, сте наясно, че аз бях в академията по време на социалистическия реализъм и естествено това, което ни учиха в академията, беше много стриктно, всички трябваше да рисуваме по един начин. Това беше за скулптурата, някак си не знам защо беше, може би винаги зависи от професора. Бехме по-свободни и можех да правя както искам. Но за това, да, след това, когато отидах в Франция, една изкуствоведка ми зададе въпроса как аз съм се отървала от социализъм. Да, тук Ален той го казва много по-елегантно, но това съм казва се социализъм, тогава познаваме социализъм, което е много по-различно от това, за което той говори. И тогава тази изкуствоведка ми зададе въпроса как аз съм се освободила и съм се освободила от социализма. Била ли съм в някаква група, при някакъв художник, някакъв курс, не знам. И аз казах, че не, самичка съм се справила. И тя, понеже правеше едно досие, писа, са не сорти от света. Тя се е справила самичка. Вторият въпрос е свързан, цитирам, какво можеш да ни кажеш за парадокса, който откриваме в скулптурната ти практика, между големите обеми и тяхната изненадваща лекота? Това е, четох този въпрос и мисля дори да кажа да не го слагаме, защото това ми е мъчно да го обясна и защо е тежко, защо е леко, и това зависи от материала. Аз работя много пъти, почти винаги работя с полистирен. Не, тук са полиестер. Не полистирен. Не, тук вече се казва. Стилопор. Работя с стилопор, който е много леко. И много лесно се работи. И след това, когато го завърша, го давам при един специалист, който го покрива вече с резини, с флуиди и става, но то продължава да бъде леко. Естествено, когато правя в бронз или в другите материи, тогава те са тежки. Но за това въпросът ми е странно. На мен обаче ми се струва, че това е много някакси важен въпрос. Няма да го задам така изкуствоведски, защото не съм изкуствовед, но тази игра с лекотата и тежестта все пак е много водеща за Сизиф. И когато Бистра говори за работата, аз съм правила много интервюта с нея и рано или късно се стига до един много особен мотив. Бистра, която казва, че трябва да работи и че усещала ли си се в това? Тоест някаква такава необходимост, нали, от извършване на трудова дейност. Нали? Като си представим
представяме усилие, труд. И този образ на Сизиф, нали, който качва нещо тежко, качва един камък, нали, безспорно. Да, и този камък, според мен, има някаква много важна роля в нещата, които правиш, защото ти непрекъснато му се подиграваш на камъка, който е тежък, включително с това, че, нали, го вкарваш в него стереопор или пък някаква друга лека материя, която разбива представата, която носи обема. Обема е голям и всеки си представя, че това е нещо тежко, а и сме свикнали да е така. И го връзвам с темата за работата, защото както Бистра непрекъснато говорим, аз работя, нали, аз се умолявам, даже в репортажа последния, който правихме, това излизаше на преден план. Казва, трябва, изкуството е забавление. Трябва да се забавляваме, докато го правим. Не трябва да гледаме на това като на нещо много сериозно. Си мисля, че има една интересна игра между леко и тежко. Изобщо в живота. Сизиф, аз много обичам Сизиф и много обичам неговата камък. Когато аз си тръгнах от България, аз си тръгнах с един камък. И този камък е винаги до мен. И за мен работата е така. Аз бутам, работата, камъка да кажем, буткам и стига за до някъде, завършена, работата е завършена и се радваш, работата е завършена и се радваш, свърши проблемът, браво, направих нещо добро и изведнъж всичко пада, както камъка се търгаля през Сизиф и слиза надолу и трябва пак в начало започваш отново пак да работиш, да буташ този камък. И това е. И Камю в неговата книга Сизиф, щастливия Сизиф, той казва, че Сизиф е щастлив, защото той е намерил своята същност. Аз също. Бистра, представили сте редица самостоятелни съвместни изложби в Япония. Разкажете повече за връзката ви с Япония, за работата и приятелството с Такесада Мацутани, с Садахаро Хорио, които са водещи членове на легендарната японска авангардна група Готай. И Ален Оден зададе още едно допълнение към този мой въпрос за Япония. Каква роля изиграва тази връзка във вашето творчество? Съзнателно или несъзнателно? Това са два приятели. Мацутани, Ален Оден ми го представи още когато влезе в неговата галерия. Значи, трябва да е било 78, доста отдавна. И от тогава ние станахме и сме все още много добри приятели. И той е, всъщност сега, той е единственият, който остава жив от групата Готай. Другия е Хорио, с който аз правих много изложби. И всичките тези изложби, които правих с него, това винаги бяха с перформанс, с игри, винаги сме били много, винаги е било много забавно. За съжаление, той се самоуби. И той беше също в групата Готай. Сега има само един, който остава. Но дали те са ми повлияли правила съм изложби, много изложби с Мацутани, там в Швейцария, с Хорио в Япония. Дали имам някакво влияние от тях, не знам. Може би, не знам, може би е подсъзнателно, наверно има нещо. Нека видим филм от съвместната ви изложба с Хорио, Бистра и Хорио.
е мода. Avec une main, je peux gérer Говори български. Това беше добре. Ще ти кажа една приказка. Ти слушаш ли? Добре, ти си едно добро момченце. Браво! Тази връзка, сътрудничество с Япония продължава. Ти работи в инсталацията след, заедно с двама съвременни художници, японски художници. Аз съм големи приятели, които дойдоха дори с мене тук, за да ми помагат. Кай и Сако. Саюки Кай и Ачио Сако. Вие го видяхте Кай, дето се пробужда да бъдат. Последен въпрос, преди да дам думата на публиката, може би най-очаквания момент. Има още един въпрос за музика. За музика? За въпроса за музиката на Ален. Дали съм там? Да. Аз го знам вече. Каква е? Да, защото преди да... Дали откриваш в скулптурата емоциите от своето първо призвание, музиката, което е било възпрепятствано и продължава ли тя да бъде част от творческия процес? Не, защото аз в начало, преди да... Аз свирях на чело и дори една година бях в музикалното училище и би трябвало да отивам в консерваторията музикална. Обаче след един сън реших, че отивам в академия. Без да бях пипала никога преди това глини. Но реших, подготвих конкурса и ме приех. Но това, което отговаря на въпроса на Алан, музиката никога не ме напусна. Музиката е винаги с мен, аз работя винаги с музика и в моето ателие има едно чело.
на това чело аз вече не свира, но той седи в кашето и един верен другар. Музиката е с мен. В мен. И последен въпрос. Какво е усещането за вас от тази ретроспективна изложба? С националната галерия. Да, музиката ме придружава. Като дойдох тук след 3 месеца, реших да влеза в изложбата тук и с чувството, че това не е моя работа, това е някой друг, който ми занимава. И разгледах цялата изложба и реших, че тя не е много лоша. Другото е, че трябва да благодаря и на музея, и на вас, че дойдохте. Една сега, ако имате въпрос. Моля, който има въпрос към Бистро Рушевие, заповяда. Може ли да разкажеш как си ударила шамар на някакъв комсомолски секретар? Какво? Как си ударила шамар на един комсомолски секретар в къде го? Някакъв комсомолски секретар в къде? Да. Това беше, събирахме пари за един от нашите колеги, който не може да си плати найма. И аз минавах с нещо и събирах пари. И този шеф, комсомолски шеф, направи някаква много гадно изказване. И аз му зашлевих шама. И мисля, че след това, понеже в академията имаше кадровичка. Кадровичката знаеше моето досие подробно, но тя беше болна и този я замести. Този, който зашлеви. И той ме сложи в един списък и ме изключи от академията. Една година. След това моя професор Иван Мандов се застъпи за мен и ме върна. И успех да съм дипломирала. Но да, един шамар да стига. Да, но се радвам, че го заслужаваш. Pourquoi vous étiez à Paris et vous parlez simplement français aussi? Comment communiquez-vous si vous ne parlez pas la langue? Je ne comprends pas bien. But we can't hear you very well because of the acoustic here. Maybe if you come closer. Si vous pouvez venez ici. Non, je demandais comment vous communiquez si vous ne parlez pas la langue. Pourquoi vous étiez à Paris aussi? Защо сте в началото разбирали с френски нещо такова важно? Аз вече говоря français. Je parlais un petit peu français, pas très très bien, mais je parlais français. Oui, je parlais français, c'est pour ça que c'était pas très compliqué pour moi de vivre en France. Бистра вече говорила малко френски. Господина пита как се адаптирала към френски, доколкото разбрахме. Тя вече говорила малко френски, когато е пристигнала в Франция и не е било такъв голям шок. Il y
avait des écoles, un lycée français. Oui, c'était plutôt un lycée en vraiment. J'avais déjà fini. Oui, moi j'ai fini gymnase. Lycée français, mais pas français, mais bulgare. Ще кажа първо да благодаря на госпожа Лешевалия и на Националната галерия, тъй като представлява една голяма част от аудиторията. Ние вече се представихме на госпожа Лешевалия, тук са моите студенти изкуствоведи от Нов български университет, които не помнят епохата на Цветан Стоянов, Павел Вежинов, но за това пък вашето изкуство мисля, че им говори и мисля, че ще обсъждаме това, което видяхме в семинарите ни. Но аз може би ще задам един въпрос, защото ние обменихме няколко думи в залата. На няколко пъти стана дума за досег, допир, докосване, т.е. за някакви тактилни характеристики на вашата работа. Ирина спомена думата забавление. Забавление. Да. Малко странна акустика. И въпросът ми е дали удоволствието също е важен термин за вас. Опита на материята, свързан ли с удоволствие, защото стана дума, че децата искат да ги пипнат, да се забавляват. Тоест, удоволствието част от този процес. Разбира се, да пипам. Аз съм много чувствителна към материите. Чувствам, пипам така много. Да, и това е удоволствие да се докосна до материя. И има материи, които аз въобще не мога да пипна, защото имат почти като електричество. А други, да съм много чувствителна към да пипам. Трябва да пипам. И всичкото, което правя, то трябва да. И много често хората ми искаха да пипат. Трябва да пипат. И в изложби, като влиза, винаги е забранено да пипат. Но винаги гледам да не видят, да не пазача да е някъде далече, за да мога да пипат. Добре, а първо е материята или идеята? Малко е марксист, това е въпрос. Може би. Материята е първо. Смисъл или не, или идеята от световидението, формата. Като почвам да работя, аз всъщност не казвам, това ще правя шише или ще правя. Аз взимам една материя и почвам да я върса, да я работя и виждам какво се стане. Когато става, казвам, добре, това е частната материя, и зия за комар, за да не избегна. Защото аз пък, когато бях в ателието ти, едно от пак такъв журналистически журналистическа повреденост, моя лична, беше много интересно кухнята. И в един момент се шашнах от това, че всъщност в фурната си Бистра пече материя. Ние видяхме част от тези изгорени книги. Те не са в твоите филми. Не. Говоря този филм, това е една материя, че е доста нова материя, която се формира и може да се пече. Може да се пече. В фурната вкарваме, че печеш и, например, лопатици. Да, всъщност аз винаги моето ателие е в къщата, където живея. Защото моята работа, живота, всичкото трябва да бъде да мога да спа, да стана, да работя, след пак да си легна или да ям, или да слушам музика, или да идват гости. Всичкото трябва живота и работата, всичко трябва да бъде едно. Но ето сега едно клише мога да споделя с вас, защото аз бях
Бистра да пече само арт материи, а да не пече, примерно, печива или да не готви. Искрено се надявам, защото това беше моето клише за човек на изкуството, който живее без да готви. Обаче всъщност Бистра разби това клише мое и се оказа, че тя готви. И то много добре. Има други въпроси? Благодаря много за разговора. Аз се закача към предишния въпрос, ще питам за сънищата. За сънищата. На няколко пъти споменахте, че те имат роля. Беше казано във филма, че имат роля в вашето изкуство. Казахте, че сте сънували сън, който ви е насочил по пътя към изкуството. Много пъти аз сънувам много често. Искам да питам сънувам, нека сънищата стават. Каква е ролята на сънищата и на какъв език сънувате? Може би понякога на български, понякога на френски. Не знам, не съм обърнала внимание. Следващия път, може би ще се събуда за какъв език говориш. Не знам. Не мога да кажа. Има ли думи изобщо? Има ли език? Има. Да. Има език, да. Ролята на сънищата. Ролята на сънищата зависи. Отидам в академията след един сън, след това прозорците ви пак от един сън, след това още един сън, започвам, когато почнах да правя тези формите, много с цветните форми, пак беше след един сън. Да, което понякога казвам, събуждам се, уморена съм, защото цяла нощ работя. Споменахте, че творбата сама ви подсказва какъв цвят да бъде. Има ли цветове, които така повече ви допадат? Имате така също много специфична визия и имате много интересен цвят на косата, който може би също това ви говори по някакъв начин. Дали има цветове, които повече ви добавят на музиката? Не се чува, защото е музиката. Цветове, имаш ли предпочитание или всъщност водите сами подсказват цветовете? И тъй като имаш интересна визия, която също е много светлна, много наситена, между другото ще допълня този въпрос, защото когато вече направих връзката между това родно същество, онази творба и голяма скулптурка, която може да бъде интервюирана, аз така разберете света тогава. И питам Нети, аз мога ли да се видя с Бистра? Тя казва, да, ще се видиш с Бистра, ще ви свържа по телефона, може тук, тя идва и ми показва една снимка. И аз казах, това ли е Бистра? И тя казва, да. И аз казвам, прилича на Джон Ленън, просто като жена. Това е Бистра. Не казва, това е Бистра. Това по-наистина въпрос за цветовете и визията. Цветовете идват във връзка с самата форма, тя подсказва. Като предпочитание, може би имам предпочитание към червеното. Черно. Черно има доста. Черно е доста. И черно. Да, черно имам период черно. Много черно. Аз може ли да добавя нещо във връзка с черно? Защото май не се чува. С името ви много закачки имаше. Бистра, но никой не казва, че бистра значи трансферон. Това е гръцко диафанес. А вашите повечето материи са много непрозрачни.
Накрая видяхме един прозорец. Вашите прозорци обаче са повече. Да, именно. Тоест прозрачността бистра, а сякаш материите, тези тактилни материи са много непрозрачни. Това просто... няма нищо, да започва през мен. Да. Това е с лекотата и тежестта си. Няма нищо прозрачно при мен. Няма нищо прозрачно. Въпреки името. Бистро, защото... Защото бистра вода. Да. Бистра вода, може да видиш през нея. Вода. Прозрачно. Тук пише вода. Още въпроси? Сякаш няма. Благодаря, Бистра, благодаря на всички участници и на публиката за... На Яна, на вас и на вас. Всъщност е страхотно това, че в Националната ни галерия ще има същества на бистра. И на Във Франция правите ли си гювеч? Права се вече, права баница. Баница с сирене, баница с кас.